Моя метод да достигна до някакво изображение тръгва по-скоро от думи, с които аз прекарвам някакво време насаме, в тишина и които след това избирам да визуализирам. Личното ми отношение към светлината е по-скоро класическо като подход. Ако трябва да посоча един художник, това е Рембрандт. Неговото отношение и емоцията, която всъщност той създава, е много близка до моето лично усещане за света. Това конкретно изображение, което сега искам да визуализирам, по един стих на Дебелянов, "Черна песен", където той казва: "През деня неуморно изграждам, през нощта без пощада руша", където е 3D сканирана главата ми. Тя е всъщност основния монумент, около който се случва цялата сцена и който използвам за основен стълб на метафората. И вече след това има две части. На един човек, който се опитва да е градящ, конструктивен, и едната страна на главата е доста по-добре оформена и всичко там е малко по-светло. И от друга страна един друг човек, който заради тази твърде фокусирана емоционалност с тази сила разрушава разни неща. Имаме горе студен някакъв оверхед, който ще го направим или с пуричка в случая, въпреки че е вероятно твърде остро. Много голяма част от концептуалната ми работа са цветни. Без много сатурация, студени, приглушени цветове. При портрета черно-бялото е много силно нещо. Тъй като елиминирайки цвета, ние можем наистина да се фокусираме върху присъствието на човека, светлината, емоцията, могат да говорят на едно по-задълбочено ниво. Моите черно-бели портрети, те са абсолютно чиста класическа фотография, която няма никакви допълнителни намеси. Те са с едно доста контрастно, интензивно осветление, плътни сенки, режещи контри. Корена на това нещо е всъщност в личната ми емоционалност. Портретите на срама. Това е авторски проект, който реализирах в гребна база в Видин. Аз съм родом от Видин. То буквално изглеждаше се едно, че след бомбардировка и никога човек не би могъл да предположи, че там има два активни клуба. Деца тренират непрекъснато, които имат една камара успехи. Тогава се бяхме свързали с няколко от шампионите, които са носили доста отличия и моята концепция беше супер ясна. Правя им директен портрет на фона на мизерията, за да покажем условията, в които тези хора са принудени да тренират. Беше получено едно финансиране, където поне частично да бъде реновирана тази база и част от това съоръжение. Няколко години по-късно попаднах пък във Видинския драматичен театър и успяхме да реализираме няколко визии там. Целта им беше да съберат финансиране за реновацията на сградата. Важното тук не е, че това е мой проект, а че отново ми доказа една стара максима на Бертолт Брехт, че изкуството не е огледало на реалността, а чук, който я оформя. Фотографията има тази сила. Гняв. Това е строго лична серия.
изследва част от състоянията, през които съзнанието ми е минало, но избрах да са автопортрети, защото те са до толкова интровертни и лични като мисли, че да използвам актьор, примерно, или просто друг човек, ми изглеждаше нелепо. Това е лично мое си проект, лично мои състояния, които просто аз съм и инструмента да ги визуализира и канализира. В един момент, когато 3D сцената е достатъчно завършена, вече имаме основните параметри, с които мога да стигна пък до самото заснемане на хората или на човека, които ще бъдат вътре. Веднъж заснет кадъра с фигурата, която ни е нужна, взема се оттам и вече се смесва в допълнителен софтуер. Много голяма част от авторската ми работа е проявление на някакви мои вътрешни казуси, които аз се опитвам някакси да разреша. В тишината и в самотата реално човек може наистина да си чуе мислите, може да ги структурира, да ги почувства и под някаква форма да ги канализира истински.